Ако се храните здравословно, тази реклама не е за вас. Но хората, които обичат да хапват вкусотии или да прекаляват с храненето, определено имат сериозен проблем с нивата на кръвната захар. Когато консумирате големи количества храна или просто хапвате нещо вредно, нивата на кръвната захар много рязко се покачват. Това кара тялото да отдели най-анаболния хормон – инсулинът. Неговата работа е рязко да понижи кръвната захар, за да ви запази живи, а всичко това води до отлагане на мазнини, натрупване на излишно тегло и здравословни проблеми. Преди да ви препоръчам Глюкорев, имам един съвет към вас. Започнете да живеете здравословно и да се съобразявате какво, колко и кога консумирате. Но ако вътрешно в себе си знаете, че няма да промените начина си на живот и предпочитате да хапвате вкусотии когато и колкото пожелаете, то Глюкорев е единственото решение, което може да ви помогне. Глюкорев не позволява на кръвната захар да се покачва рязко нагоре и поддържа равни нива на глюкозата в кръвта през целия ден. А това води до контрол на апетита, енергия през цялото време и избягване на проблемите след преяждане. Довери се на Глюкорев и ще промениш живота си сигурно и надежно. След това ще ми благодариш.